На 1 юли Православната църква почита паметта на двамата братя Свети Свети Козма и Дамян. Двамата братя се почитат като лечители безсребърници. Те изучили лекарската професия и лекували безплатно хора и добитък. След празничното богослужение в църквата Успение Богородично в Копривщица, миряните се отправиха към оброчището на двамата светци, което в Копривщица се нарича Свети Врач. Там бяха приготвени два курбана от семействата на Вили и Иван Киндекови, Елка Джугуланова, семейство Бучкови, семейство Петрови и близки приятели. Свещеник Богомил Читалов освети водата, курбаните и ястията, които бяха раздадени за здраве на присъстващите и на възрастни и болни коприщенци. Най-малките се забавляваха с пускането на хвърчила и игри на открито. На събитието присъства и кметът на общината Мария Тороманова, която поздрави всички и им пожела да са здрави.